Здравейте! Полярно сияние украси небето през изминалата нощ дори над България. Красивите светлини бяха и над София. Вижте фотографията на Йоанна Йорданова. През следващото денонощие ще се развиват купести и купесто-дъждовни облаци. Отново ще имаме и утре слънчеви часове, но и места с краткотрайни валежи и с гръмотевици. Възможни са утре дори и градушки. На най-много места ще вали и ще гърми утре в следобедните часове. При буря и вятърът ще се усилва. Температурите рано сутринта утре ще бъдат между 7 и 12 градуса, а през деня ще се повишат до 18-23 градуса. Над планините облачността ще бъде значителна, ще се развиват купесто-дъждовни облаци. Ще има краткотрайни валежи от дъжд, също и гръмотевици, при буря и вятърът ще се усилва. В понеделник ще има валежи, местата с гръмотевици обаче ще намалеят, температурите ще се понижат с няколко градуса. Във вторник и сряда дъжд ще вали предимно в западната половина на България. По BTV сега е време за любимото предаване «Бригада Нов дом». Хубава вечер!